Аз днеска някакъв невероятен късмет имах с всичките сесии. Бях при профито преди. Yes, любимото. Добре, това, но това е рандъм, нали? Да. Би трябвало. Аз това го спечелих първия път днеска. Какво взема? То се лот някакъв вземи. Как да прекратя... Как да прекратя RP-то? Рол да пънча, след това ще се оправяме. Си продължава до края и след това ще преглеждаме последици и така нататък. Та има так корума, естествено. Особено ако е без контакта в началото. Това е любимото ми. Това е рандъм, нали? Да. Турво, бързо да ти кажа нещо. Моля са 20 обиколки. Казвай. Винаги тука има буст, който се активира. С кой се активираш? Екс. Да, с екс. Така ли? Mm-hmm. Кога го активираш? Той се зарежда на принцип на тези другите. Като в онлайн. Като Rocket Voltic и знае така. Аха, окей, добре. А, това ме беше някакво друго съзнание. Аз съм първи. Аз съм последен. Майкото, какво ми е. Значение, аз съм с Time Attack Kuruma. За кого е зеве? С Хикс. Нищо не ми се зарежда. Това не е пушно. Още не е пушното. Торнадо. Не е пуснат. Такси. Итали, GTO. Такси. Аз съм F. F. Крадеца е F. Ако не се бутаха тези, въобще жена. А ще има ли контакт или безконтактно ще бъде? Без. Цял ден безконтактно. Чудесно. Крадеца, здрасти. Чао. Е, да, брат. Дали че ти е? Мхм. Ай, тук път е без буст. А, настига ми тук. С буст беше на поле. Пиоти! Империор. Без пиоти. Асея. Ихо, това не завива, бе. Мега тесна. Това въобще не завива. Вайпър, що седи и чак? Вайпър? Може да се отказвам. Аз съм 6-ти за момента, доволен. Ми, аз съм вече 9-ти. Еми, свири бе, свирчо. Хора, крадеца е свирчо. Гетрект. С кво си бе? Това е с новия Асея. Асея, да. Крадеца се зад мен. Патриот. Полицейски патриот. Бурито. Рамбъги. Рамбъги! Това е много завива. Да, за сега нямам късмет. И така е. Цял ден късмет направя. Чакай, не говори. Майня, но това патриот не мога завива, бе. Това е много. Не бе, кой се бори се фара, бе? Много е гадно с тълбовец. Скраб трък! Карадец. Спри, полиция. То се побавям, бе. Убийте, бе, да. Не знам това, кой е. Моята стратегия е да убирам всички стълбове. Карадец. Камион. А, шлаген. Шлаген. Так как прозвуча? Не е мръснишко никак. Шляген. Тулип. Няма абсолютно нищо мръснишко в тази дума. Шляген. Така, тук има... Така.
Нали още? Не ми свири, свирчо. Чита. Читър. Боксвил. Талигер. Какво? А, не, това е Тайлгейтър. Тайлгейтър. Да, да, да. Друг вид талига е това. А, турбо за мене. Някъде там, като слушам. Това дали Wiggle Boost има? Май, това май се Wiggle Boost. Не свири. Знам, че съм бавен. Така ти се пада. Не, то утре. Започна се с камионите. Ще има банове. Ще раздаваме банове спокойно. Хайде нещо бързо. Радиус. В сравнение с това, което ми се падаше до сега, радиус е направо състезателен автомобил. Шафтър DTM-а състезанието беше готвен на яче масин бил. Йога класик. Едва. Юга, не йога. Юга. Подавам се до лед. Хайде нещо хубаво. Зион. Ако спалнеш танк, не, няма да те кикне. Be my guest. Но, но може, може и да не ти разреши. Ще влез на ще спалне. В смисъл, то ще остави танка, може би, или ще го махне. Ако искаш, напиша Ctrl-C в конзолата и всичко ще се оправи. Сега ще влеземе в сервера. Мегата ма лапна. Няма да го коментирам. Бизон. Дори няма да го коментирам. А така. Улепотиме малко. Трябва да направят по-чуб. Трябва да направят по-чуб и колко си пръдам. Това е, това е готово състезание. Мхм. Аз сега забелязах, че сме 9 обиколи. Ага, дай ми хубава кола, бе. Упресор. Винсент. Вижте какво, трябва да има малко напрежение в някои моменти. Човек, това е рейс с трека. Антачи. Не е лошо да има напрежение на сервер. Щелия. Това значи, че нещата работят както трябва. Скрамджет. С какво буствах? Спри, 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 спри. А, не, хикс, хикс. Аз се боря за топ 5. Давай. Аз за нищо не се боря, все. Кърдец, камион, камион, камион. Е, Фро, камион. Здрасти, Фро. Здрасти, се живиш. Чакал. О, кърдец. А! Какой ти, бе? Кара, кара. Много кара. Не, турнадо. О, как е кърдец. По-бързо? Ей, така, как? Не е по-бързо. По-бързо е. Сега ще видиш защо. Знаеш ли защо? Защото не ми пука за, за стълбовете. Сега времето на всички те се падне камион. Тока на... Виждаш ли защо?
Я сега да видиме. Панто. Инфернус Роудстер. Чао, крадец. Не, бе, брат. Чао, крадец. Нещо. Айде, топ 5. Оу, стингер. Добре. Айде, малко джастис в последната обиколка. Не. Какъв джастис, бе? Искам още едно, да сподобава повече обиколки. Искам още едно. Трябва да е повече обиколки. То е много кратко. Искам с буста. Най-забавно е с буста. Това е в Дайванех, в Мега. Обиколка 9 от 12. Ще се идеят обиколки. Това ще е готино някой път. То много бързо ще мине. Занима половин час. Най-бързо обиколка. На турбо. Виж с колко ме ловиш, с по-малко за обиколка. Най-бързо обиколка. А искате ли скоро да видите нов епизод от тази поредица? Ударете лайк бутона, но внимателно, без да го чупите, защото ще ви трябва и за следващото ми видео. Също така не забравяйте да събскрайбвате, както и да натиснете прословутата камбанка, за да може винаги да сте информирани за действията ми в YouTube. За вас това може да е незначително действие от само една секунда, но за мен това означава целият свят, и ви благодаря за което предварително. Сега можете да изберете и да видите някои от предложените ето тук клипове. А ние ще се видим съвсем скоро. Нали?